БДЖ е в забранителния списък за приватизация. Разберете какви хора управляват България, след като посягат на собствените си закони, на агенцията си по приватизация, която го е вкарала в този списък. Така беше с ВМЗ Сопот. За да бъде приватизирано това нещо, трябва законодателно да излезе от списъка забранителния. А сега, понеже и те, като всички правителства, които си отиват от 23 години, гледат накрая да заграбят всичко, което могат. Това следва и БДЖ. И колкото и да сме малко тук, нека да го чуят всички граждани на град Бургас. Ако БДЖ се приватизира, най-напред ще пострадат тези, които ползват привилегии, карти и така нататък, и така нататък. И забележете, те искат да приватизират товарния транспорт, ЖП транспорт, защото той носи, поддържа на гърба си пътническия транспорт. И влезе ли той в ръцете на тези частници олигарси, ще стане това, което стана с всички предприятия в България. Пълна разруха за жълти стотинки. Ще го позволим ли това, граждани? Аз искам да споделя опит от мои познати, които живеят в Германия и Франция, че железницата, специално в Германия и Франция мога да кажа, че железницата